за братя Беби, Аплодс! Аплодисменти! Бодри специално за рожденника! За Пео специално! Може ли аплодисменти за Пео? За рожденника, аплодисменти! Патрона! Добре! Правим ремикса! Брейк и стоп! Айде! Фристайл! За братя Беби! Йей! Йес! Йес! Айде! Шоу, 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 шоу! Само за Видео Лазар специално! Това са момчетата на народа! На народа! Той е шампиона! Той е шампиона! Супер, Марио! Ай! Не можете да ги стигнете, защото са брик! Като светкавица са тези момчета! Тигри так! Йес! Тигри так! Йес! Тигри так! Йес! Тигри так! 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 Те са номер едно! Тоши, аз, айде, тоши, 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 yes. И за брат ми Ники, ей! Yes, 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 yes. И че запази ми този сладък ми. Ще стипне тук и там, но закъде ще пива ми, няма да пита ми, няма да нама, да нама, да пита ми, няма да пита ми, няма да нама, да пита ми, няма да нама, да пита. Ще ги мачкаме! Ако Таро краси, гей! Ако Таро краси, му даре очи не остари нен! Яко! Най-яко! Най-дюня! Ау! Паро, паро, паро! Ако Таро краси, гей! Онай баро! Онай баро! Онай баро! Онай баро! Ona je baro, ona je suralo, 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 ona je suralo. I za moja brat, i za ljubčo, ajde, ajde, ajde ljubčo, ti si šampiona, ajde ljub, ljubčo, ljubčo, ljubčo. Lucho, yeah, Lucho. Ay, de Lucho, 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 Lucho. Ay, de champion y te bracha, baby, bracha, baby. Ay, de bracha, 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 baby. Rose Manche. Шампиона, всички мацки много го обича. Той е човека, за сто човека, за сто, за сто, за сто. Да знаете, о! Много му е силна ръката, хай! Да боя да дишваните краката, хай! Много ти е силна ръката, Гошо! Юм рука, три тона! Да ти ядат краката, ти си човека, за сто човека! О, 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 о,
Georgie, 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 still, still, look, Georgie, still, still. Не, приятели, приятели, мисля, че това е Румъния стил. Айде! Лаку ту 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 ру бак, гей! А ту ту ру бак, лаку ту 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 ру бак, гей! А ту ту ру бак, ту ру бак, ту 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 ру бак! А ту ту ру бак, а ту ту ру бак, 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 ту ру бак! Абичка, абичка, вини! Сус! Абичка, абичка, вини! Абичка, абичка, вини! Абичка, абичка, вини! Абичка, абичка, вини! Само за видео Лазар специално. Добре, значи за най-бързото BMW изпуснахме мата. Моя брат. 6 години това BMW е най-бързото втовачане. Поддържаш рекорда, нали? Добре, айде. Това BMW на брат ми Денис е 60 колата, най-красива е жената, голяма му е парата. Ау! 3-5 космос! Аз съм с русата, а ти съм с двете. Аз съм с русата, а ти съм с всичките. Аз съм черната. Ти си черната, добре. Ау. Ешен се е колата. Гей! Напред на седалка е жената. Манаман, мало, о, о, манаман. О, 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 бейби, бейби. 6 години поддържаме. Номер 1 поддържаме. Рекордите на Гинес. Новачене, най-добрия. Гей! Най-добрия. Който иска да изтиса. Дига, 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 дига